Здравейте, хора! Аз съм Кирил и може би, както знаете, тези месеци не съм качвал и може би ако гледате клиповете, ви знаете, че последни клипове на VBOX и забравете това, забравете този клип. Така, сега смятам това да бъде моето ново начало в YouTube. Започваме много, изтрих всичките си клипове, започвам да правя нови, много по-интересни, много по-забавни и такива, които се обещая да бъда себе си. И така, започвам първо от самото начало, за да разберете, че защо за Бога спрях толкова много дълго време да качвам, много рядко качвам. Ами ето и ето сега и то е второ. Започвам да гледам клиповете си някъде средата или края на 2013, не си спомням, мисля, че в края, защото по средата бях на село и си носих помпа. Така. И започвам постепенно да харесва клиповете, които хората качват. И това ме интригува. И един ден просто помечтах какво ще стане, ако аз снимам клипове. Но един ден един мой приятел ми каза за различни програми, с които мога да снимам клипове на игри. Каза ми, нали, и аз първо започнах да снимам с бандика. Между другото, моят приятел, който ми каза за тези проблеми, той също снима клипове. Така. Също така, след като се сварих владника, се сварихме купата, после не може да снимам повече от 10 минути. След като разбрах това, реших да изтрия и да се сваля Fraps. Но Fraps също ми беше такава версия. Мисля, че български ще бъде няма смисъл. После най-тъпата идея беше да се създаде HyperCam 2. Просто лоша идея беше подходяща. Но след време трябва да качам буква. Просто не качам, просто мислех просто, ставам с програмите. Мисля, че няма да се взема купени букви да снимам, но след време, по щастие, намерих клип на един печага, който ми каза, че може да се сваля обратната версия на Fraps или на друга програма за снимане от Zamunda. А веднага се възползвах и свалих. И така започнах да почвам, но проблемът беше, че аз почвам да също значи много хора просто обичат да гледат клипове дори в половин час, особено мен това е много да се правят на някои така. Затова исках такива клипове да качвам, но YouTube не можа да ми качва до половин час. И така, но и това вече беше, че казах, изтрих всичко, изтрих Fraps, изтрих всичките клипове от YouTube. Просто това беше казано. После за постепенно започната мисля. Приятелят ми, мисля, че той знае какво, ми каза нещо за какво почваш да клипове. И тогава усетих,
бъде, защото няма време да конвертирам клипове и не можех да качвам клипове и види по-дълго един час YouTube. И това направо беше абсолютно откритие за мен. Искам да благодаря този приятел, мисля, че той ще усеща, че става дума за него. И така. Също така, вече си свалих моята програма за конвертиране. Тя се казва Format Factory на английските на западния. Това беше... и още нещо. За Facebook, за аз и за други подобни неща не питайте. Ако имате въпроси, аз ще ви кажа, ако имате какво ще става. Аз ще качвам клипове, за да ви информирам кога ще има въпроси и отговори. Няма да е първо, защото все още телефонът ми е много отговорно на тези новите. И затова искам... Затова смятам да гледам коментарите от компа си. Че омен. Това пъни припева към мен, добре прави се. Искам да ви кажа, че... Не, просто въпросите си знам, че е по-долу с Facebook, както там Facebook и друго. Просто не мога, просто не се настроен с договор страница в Facebook и профил в Fast работа. Това, когато, както ви казах, смятам да правя въпроса, ще включа предварително тъпче да ви информирам кога ще е. Така. И мисля, че това е добра идея да ви информирам кога ще е въпрос. Като клипа, който ви дава информация кога ще ми въпрос отговори, вие пишете своя въпрос към мен. Следващия въпрос е естествено. Ще видя въпросите и накрая ще избирам най-якия въпрос, според мен. С него въпроса, чието потребителят, чието е този въпрос, ще му дам Skype. Ще му дам специално. Моя Skype ще му дам, понеже няма работен Skype още. И ще може да го контактуваме по микрофон или тест, но не видео, без видео. Казвам ви сега, без видео няма да се движим с фенове. Ако имаме, няма да се движим с фенове, просто защото не приличам добре. Защото толкова съм грозен, че трябва още да попадате, затова и препоръчвам да говорим само по микрофон. Не ме карай да качвам. Разбирате ли? Така. Ами, горе-долу смятам да започна с поредици. Се надявам да ви харесват. Така, това беше всичко от мен. Надявам се да сте коментирайте, абонирайте се и чао!